При защита на своята концепция, един от кандидатите за главен архитект на София, архитект Иван Моев, постави като приоритет проектът за удължаване на първия метролъч до Божурище, където предстои да се построи железопътен терминал, свързващ с съседните балкански държави. Жителите на София пък ще стигат до Банкя с метро. Новата индустриална зона с логистичен парк до Божурище е почти довършена. Тя ще се нуждае от висококачествени специалисти, които най-вероятно ще пътуват от София. Те трябва да могат да се придвижват бързо и удобно, аргументира архитект Моев. Доколко този акцент в презентацията може да се приеме като смислен приоритет в близките градоустройствени стъпки за Столична община, да чуем обобщение на мненията по тази тема. Гражданите наистина не са на едно мнение, в зависимост от това дали живеят и дали пътуват от и до Божурище. Най-добрият вариант е първо да се оптимизира градския транспорт в София. Това означава да се изгради напълно метрото в столицата и чак след това вече да се мисли за приобщаването на близките села, градове. В момента по-добрият вариант може би е като оптимизиране на разходите да се направи пътя, защото изглежда, че пътя е най-евтин. Иначе идеята на господин Моев за метро до Божурище е прекрасна, но смятам, че все още не е времето. Так колко хора живеят в Божурище? 5-6 хиляди сигурно. Те всеки ден ли пътуват до София с метро да им се строи? Няма защо да се обсъжда изобщо. Ще бъде много добре това нещо, защото много хора от Божурище пътуват за София изключително много. Автобуса стига за 20 минути, с метрото ще стига за 8 минути и 9. Има ли достатъчно много пътници, за които да си заслужава да се построи? По принцип да. 54 е много пълен. Просто не е възможно, даже като се качиш, да застанеш прав. Тогава има смисъл да се направи... Има, да. Не е ли много скъпо, примерно, чак до Божурище да има метро? То всяко нещо е скъпо. По-добре е до Перник да го направят. Перник е по-голям град, повече хора пътуват до Перник и ще се улесни, ще се облегчи трафика, ще се улесни пътуването на хората. Тук все пак това е един човешки ресурс около столицата, който може да бъде използван в смисъл на работни места, така че колкото по-добри транспортни връзки имаме, толкова по-добре. Градоустройственият подход сигурно е правилен, ако съдим, че в други страни вече е направено. Ето какво казва Рене от Холандия. Мисля, че е много добра идея. Ако погледнем, например, Холандия, там метрото стига от град до град. Много е добре. Стоян Котев е дългогодишен председател на Сдружение Местна инициатива за развитие на община Божурище. Този проблем с транспорта създава голямо неудобство на абсолютно всички хора. На времето съществуваше една идея, която беше залегнала в общия устройствен план, да се продължи линията на метростанция 1 до околовръстния път и след това, след изграждането на индустриалните зони, които се намират на територията на община Божурище и са с площ 3500 декара, да бъде продължена линията на метрото до индустриалните зони. Не може да се разчита на градския транспорт. Стигайки до метростанция Сливница, се получава едно голямо струпване на коли, които се паркират не само по булевардите и по зелените площи, ами навсякъде. А от друга страна си представете всяко семейство да има по 3 коли, да не може да има алтернатива да ползва удобен градски транспорт. Той въобще е за целия регион, тъй като община Божурище е на много важен кръстопът. Минават почти всички паневропейски транспортни коридори. А не случайно тази икономическа зона е проектирана и е започнала да се изгражда точно в този регион. Значи като цяло въпросът с инфраструктурата е от съществено значение, защото инфраструктурата това е споменатата вече индустриална зона и план към нея за изграждането на много голям ЖП терминал. Но в момента в самата община има един вход от София и един изход към магистралата посока Сливница-Калотина, което е крайно недостатъчно да поеме трафика за тази бързо развиваща се част на общината. Ако погледнете карта на София, обръщайки се на северо-западната част, където се е разположена общината, там е единственото логично място, т.е. да се разширява столицата в тази посока. От гражданската инициатива "Спаси метрото" отдавна следят развитието на подземната Софийска железница.
Гергин Борисов е запознат отблизо и с всички предложения за разширение на метрото. На този етап да се говори за проектиране, дори и за предварително проучване на метро до Божурище е повече от смехотворно. Особено като се има предвид, че до Божурище има изградена ЖП линия, която ти позволява за 15 минути да се пътува от Божурище до София и че тази ЖП линия е с огромен транспортен потенциал, не само за Божурище, но и за Банкя, за Иваняне, за Волуяк. И да се проектира метро, при положение, че има такава инфраструктура, която може буквално от утре да се превърне в част от градския транспорт, е просто излишно. И е учудващо, че кандидат за главен архитект е изтъкнал това като едва ли не е една от задачите, върху които ще работи. А при положение, че има много по-спешни проблеми за решаване за метрото вътре в града. Значи, между Сливница и Обеля съществува така наречената заготовка за станция Модерно предградие. Тя е много по-важна от трасето до Божурище, защото тя ще позволи най-накрая интервалите на движение на М1 и М2 да бъдат разделени, да не са взаимно свързани. Това не е работа на главния архитект, той да си измисли откъде да минава метрото до Божурище или той да предлага дали метрото да ходи до Каспичан или до Павлово. Не е логично той да върши тази работа. Той е там, за да оценява законосъобразността на проектите, не да измисля проект. Ако тръгне да се прави нещо такова, ние ще застъпим позицията, че трябва да се работи за нова генерална